представихме една лимитирана серия с ексклузивен вкус, който потребителите имат възможност да пробват само сега, сезон 2011 година. Вследствие на кампанията, Загорка резерва 2011 достигна осреднен пазарен дял, който превъзхожда поставената цел с 80% и пазарен дял в края на пиковия декември 2011 с ръст от 50% спрямо заложената цел. Благодарение на Загорка резерва 2011, пазарът на тъмна бира през сезон 2011 година нараства с цели 19% спрямо сезон 2010. Към края на месец февруари 2012, в своя първи сезон, Загорка резерва 2011 е достигнала преките си конкуренти в нивата на претеглена дистрибуция, резултат от дългогодишни техни усилия и инвестиции. Базата от Occasional Consumers на Загорка нараства с 150% спрямо заложената цел. Още в края на ноември 2011, имиджовите показатели на бранда, които до този момент са били с негативен тренд за последните 3 години, отбелязват чувствително повишение спрямо предишния период на замерване през август 2011 година. Всичко това Загорка резерва 2011 постига не само в условията на свиващ се бирен пазар, но и с най-висока цена на пазара на тъмни бири, изключвайки столично, и с най-висока цена сред българските бири въобще, което на фона на продължаващата икономическа криза е изключителен резултат. Освен пазарните достижения на родна почва, успехът на Загорка резерва 2011 излиза извън границите на България и печели сребро в Heineken Best Practices 2011.